Поставях хора, сега сме много зарибени с Ленка. Гледах едно видео в YouTube за някакъв пич как отива в някакъв мексикански ресторант и викам: Ленка, гледай какво става тук, и се сетих за сомбрерото. Един колега наскоро ми беше говорил, че било много яко там в Филипово. И такъв зарибих Ленка и отиваме на сомбреното, хора, направо лудница от всякъде. Може би ще снимаме там, може би няма да снимаме, просто това е кратък влог и това е, което искам да ви кажа. Лени, как се чувстваш, отивайки към мексикански ресторант? Много гладна. И аз съм много гладен. Тръгваме след малко, виж какъв хубав пейзаж, какво хубаво време. А ти в коя позиция снимаш видеото? В тази моята? Да, точно така. Така, добре. Значи Влади подпали колата и заминаваме към Сомбреро, което е на Дунав, мисля, че е. Да, там някъде около Филипово. Там бе бил чувал отзиви, че е по-доброто като местенце. Между другото, тук що не знам, Лени, дали го записа това. Казах, че ми харесва как се разбрахме спонтанно да отидем и да посетим нещо ново. Мислехме да идеме на кино, обаче малко се забавихме за прожекцията и защото подхванахме други неща вкъщи. Искахме, ама нямахме желание. И няма как да стигнем на време за филма, затова отиваме да си хапнем. И ни чака ето това, за да излезнем от нашата улица. Далеч ли ти е? Май ще ставаш. Айде. Оп. Паркинг има. Сомбреончес. А ти в усмивката ти ще хапваш? И то Mexican food. Че много не ече. Let's do it. Много виж хубава в доставките. Айде, хубаво. Ох, чакай, че не го спрях ключ. Кое местенце си харесваш? Там много ме харесва, колко е. Здрасти. Здравейте. Начос, човек. Начос. Чипс с нещо. Искаш ли да си вземеш? А сега ще разгледам аз само да ти направя едно клипче на обстановката. Снимаш си? Да, защо? Поръчахме криспи такоса. По една чаша ирианче. И си избрахме това също. Енчилада с пили и спанак. И уния с чедър и... Криспи такос? Не, не поръчахме това, където е като чипсче. Енчилада, не. Права се, да, забравих. Това е второто начос quesos. Начос quesos. Браво, момиче, много добре се сетиш. Начос quesos и уния за две неща. И треперещи ръце. Супер. Изрисуваната корона с цветя и така нататък. Лени ми. Айде на здраве с... О, има и слонички да си посолим Ирена, защото мога има нужда според мен. Май да, май си е доста безсолен. И много готвим, че само на някакъв сегносници на гости от някой мексиканец. Да. Това е мара и дати красотата, човече. Лени. Лена.
Добре, айде сега смяна. Може да се колновам сам. Седни сега там. Оха! Картофки с гуакамоле. Беби. Какво ти направя снимка? Чакай. Чакай. Какво става, хора? Прибрахме се. Ленка е в другата стая. Готви се за домашната обстановка. Аз ще гледам филм. Доста ни хареса в Сомбредото в Пловдив. Интересни неща си пробвахме. И като цяло сме доволни. Много интересно преживяване беше. Предполагам, ако имате време, вие ще го посетите. Или може да отидем заедно някой път. Благодаря ви за гледането.